Аз съм Мария Кунева, ученичка от 7 клас. От 4 години съм включена и в групата за ресурсно подпомагане. По случай патронния празник на нашето любимо училище, СОУ Христо Ботев, искам да поздравя и благодаря на всички учители и ученици. Желая ви търпение, най-борбеност, постоянство и вяра в истината, защото който се е вяра и знание, ще пожърне уважение и любов. Благодаря ви, че ме приемате и помагате. Благодаря, че ме учите да мисля позитивно. Благодаря ви, че ме подкрепяте, когато ми е трудно, че имате търпението да ме изслушвате и разбирате. Защото да бъдеш милостив и добър приятел не е белег на слабост и отчаяние, а проява на сила и решителност. Благодаря, че ми вдъхвате увереност, че и аз мога и зная.